Далибор, здравей! Радваме се, че веднага след спечелването на Купата на България от Левски си гост на зрителите на Код Спорт. Какво изпита вчера, когато сините триумфираха за първи път от 13 години? Здравейте! Здравейте! След като спрях с футбола, това е най-хубавото нещо, което се е случило в живота ми. Толкова се зарадвах, сякаш отново бях на терена. Чакахме тази купа толкова години и ето, че най-накрая я дочакахме. Бях на стадиона, разбира се, заедно с сина ми и споделихме заедно тази емоция с феновете. Те са невероятни. След мача усетих хората и тяхната емоция. Те плачеха от радост. Те чакаха тази купа толкова много години и ето, че най-накрая я взехме. Какъв е коментарът ти за срещата на стадион Васил Левски? Хареса ли ти това, което видя от страна на двата вечни съперника? Като футбол матчът не беше силен, със сигурност. Левски играеше така, както трябваше. С Мари Стоилов начело, отборът показва характер. Показва тактическа грамотност. Играхме добре и спечелихме заслужено. Но мисля, че в последните 20 години в България не е имало подобен матч. Не като футбол, говоря като обстановка на стадиона. Феновете от едната и от другата страна. Те направиха този матч едно истинско зрелище. Един празник за футбола. Беше нещо уникално, нещо прекрасно. Такова нещо не съм виждал дори и на дербито Цървена звезда Партизан. Столицата на България усети това дерби. Искам да благодаря на феновете, които пристигнаха от цяла България, дори и от различни краища на света, за да подкрепят нашия любим отбор. Кое промени Станимир Стоилов, за да стигне Левски до тук? От отбор, който се бори за оцеляване, до тим да спечели купата на България? Казах го и преди. Мари Стоилов възкреси този отбор. Преди мача му писах и се чух лично с него. Казах му: братко, каквото и да става днес, дори и да победим, дори и да загубим, животът продължава след този мач. Но в периода, в който ти си тук, ти възроди този отбор. Това е един съвсем различен тим. Не искам да обиждам другите треньори преди Мари Стоилов, но с него начело Левски показва характер, както преди години по време на синята приказка. Играе с голямо желание, играе с много добра тактика и заслужено спечели тази титла. Имаш ли представа защо Левски стигна до такава ситуация, да е на прага на фалит? Говорих с приятели, с футболисти, с които съм играл. Може би началниците, които бяха начело на отбора в онези години, и президентите носят някаква вина за стигането на това състояние. Не мога да кажа със сигурност защо се случиха някои неща в клуба. Но искам с цялото си сърце да благодаря на феновете на Левски. Защото Левски е единственият отбор в света, който беше спасен от своите привърженици. Хора от цяла България и света даваха и последните пари в джоба си, за да спасят своя любим отбор. Тази любов, която получава Левски, не съм я виждал никъде другаде. А според теб, защо толкова години Левски не можеше да спечели нито титла, нито купа? 13 години. Когато бях тук 3 години и половина, спечелих 3 титли и 2 купи на България. Много време мина от тогава. Сменяха се треньори всяка година. Много треньори, много футболисти, много различни идеи. На един треньор трябва да се дадат 2, 3, дори 4 години, за да направи нещо в един клуб. А тук, напоследък, Левски всяка година сменя треньорите. Такава футбола не може. Работил си както с Наско Сираков, а също така и с Мари Стоилов. Сега двамата отново са тандем и привържениците на клуба очакват нова приказка. Възможно ли е да видим един Левски, който да се бори с хегемона Лудогорец? Казвал съм го и преди. Лудогорец прави нещо вече 10-11 години. Може да го прави и в следващите 20, но никога няма да се радва на такава любов, каквато има моят, нашият Левски в България. Видя се какво се случи в последните 6 месеца, когато Наско Сираков и Мари отново започнаха да работят заедно. Ако отборът остане в този си състав, ако се запазят основните футболисти и се вземат още няколко добри чужденци, или българи, е реално Левски дори да се конкурира с Лудогорец за първото място. Като гледаш сегашната селекция на сините и поколението, в което ти беше, каква разлика намираш? Футболът по мое време и сега е различен. Той се променя всяка година. Ние бяхме събрани биткаджи, борци на терена. Спомням си думите на Любко Петрович, който е моят футболен баща. Той ме взе в Левски. Той казваше, че няма как понеделник, вторник, сряда и четвъртък да тренираш леко, а в събота да играеш матч силно.
Така просто нещата не се случват. От понеделник до петък ние тренирахме здраво. За първи път в живота си бях в отбор, в който футболистите нямаха търпение да започне мача. Изправяхме се срещу ЦСКА, срещу Нафтекс, Литекс. По това време добър отбор беше и Локомотив Пловдив. Биехме ги всички наред. Бяхме бойци. Бяхме се събрали страхотни футболисти. С моя брат Митко Иванков, Елин Топозаков, Мари Стоилов, Илиан Стоянов, Жоро Марков, лека му пръст. Имахме и Гонзо. Когато отборът не вървеше и ни беше трудно, знаехме, че само трябва да му бутнем топката и той ще направи нещо, за да реши мача. Така печелихме. Така играехме и спечелихме 3 титли и 2 купи на България. Единствено съжалявам за това, че не успяхме да влезем в Шампионската лига. Имахме страхотни шансове, но паднахме едната година от Бешикташ, след това от Галатасарай, а в третия сезон отпаднахме от Динамо Киев. Чак след като аз си тръгнах, отборът с Мари начело влезе в Шампионската лига. Далибор, мислил ли си кое е най-ценното ти качество като футболист? Не бях техничен, но играех със сърце и голямо желание. Раздавах се на терена. Не само в България, но и в Сърбия и по цял свят. Не можеш да излъжеш феновете. Те виждат дали се раздаваш, а аз го правех и на тренировките, и на мачовете. Тогава беше нормално да ме обичат, но сега, 20 години по-късно, когато идвам в България, минавам през митницата и хората ме спират. Казват ми: «Евала». Това е най-значимото признание за целия ми живот. Парите идват и си заминават, но до края на живота си няма да забравя любовта на хората към мен и моя Левски. Разкажи на зрителите на Котспорт сега как си, какво правиш след като прекъсна, вече не си активен футболист. Сега живея в Нови Сад. Играх там 6 години в Войводина и сега съм там със своето семейство. Имам син на 23 години, който също като мен е футболист и играе като защитник в борец с Чачак. Занимавам се с футболисти от Азия като агент. Поддържам контакт с футболистите, с които играех. Те станаха треньори. Ноември-декември, когато започнат трансферите, пращат таланти от Малайзия, Индонезия и Виетнам. И аз се занимавам с тях. По какъв начин пандемията промени пазара на футболистите? За тези 2 години пандемията оказа голямо влияние не само на футбола, но и на живота като цяло, на цялата икономика на света. Животът след пандемията никога няма да бъде същият, както преди. Винаги ни било любопитно защо държавите от бивша Югославия продават по-скъпо футболистите си, за разлика от тези в България. Коя е причината? И в България има таланти, както и в Сърбия. Една от причините е, че сърбите имат големи мениджъри, но имат и големи футболисти. Тази година националният отбор на Сърбия ще играе на световното първенство с играчи като Митрович, Тадич, Сергей Милинкович Савич и, разбира се, треньора Драган Стойкович Пикси. Таланти има и в България, и в Сърбия, но ще ви дам един пример. Преди 5 години сърбите победиха Бразилия на финала за юноши в Нова Зеландия. 7 футболисти от онази генерация бяха титуляри в последния матч от квалификациите срещу Португалия, когато Сърбия победи с 2-1 и се класира за световното. Нещата не стоят по същия начин в България. Как започна твоята кариера? Ти ли избра футбола или той избра тебе? Аз избрах футбола и до края имах подкрепата от своя баща. За съжаление, в началото на кариерата ми, когато бях на 20 години и вече в първия отбор, започна войната в Босна и Херцеговина и трябваше да спра с футбола за 3 години. И сега ми е странно, като някои футболисти или пък моят син кажат, че трябва да почиват 10 дни и после им е трудно да се върнат в тренировките. А аз не играх 3 години и се завърнах. Играх в Рудар, после в Борец и в Войводина, пък бях 6 години. Треньор там ми беше Любко Петрович и всъщност той ме взе в Левски. Какво мислиш за войната? Войната в Босна и Херцеговина продължи 5 години. Много хора загинаха, за съжаление. Беше наистина много тежко. Аз участвах 3 години в тази война. Не защото исках, а защото така се налагаше. Такава беше ситуацията. Живеех в едно село на 10 км от град Приедор, с майка ми и моя баща, както и с брат ми. В един ден през 93-та година, си спомням, бяхме в гората и пристигна депаша. Викаха всички бивши футболисти да играят матч на един стадион в Босна. В този матч аз се представих много добре, а след него при мен дойде един човек и ми каза: «Момче, от днес няма да воюваш, а ще играеш футбол». Беше президент на борец от Баня Лука.
Вземе в Борец, прекарах там 6 месеца, пътувахме в Сърбия, в Босна и след това заминах за войводи на Нови Сад. Как се стигна до офертата от Левски? Бях 6 години във Войводина и Любко ми беше треньор. Когато той замина за България, за да поеме Левски, ми се обади моят приятел Любомир Воркапич, който също е бивш футболист и е играл в Славия. Той ми каза, че Любко ме иска. Имах договор за още 2 години, но отборите се разбраха и така се случи моят трансфер, за да пристигна в Левски. Като десен бек, Любко ме слагаше в дясната част на отбраната в началото. Може би нямаше да направя кариера, но си спомням, че имахме тогава един матч с Локомотив София, а те имаха един бърз футболист, Мукаси. Любко се чудеше кой ще го опази. И преди матча ми каза: ти си много бърз, значи ти ще го пазиш. Сложи ме да го пазя и победихме с 1-0. Спомням си, че Мари Стоилов тогава вкара гола и от тогава започнах да играя като централен защитник. Спомниш ли си първото ти влизане в съблекалнята на Левски? Кои бяха тогава тарторите? Влизам и гледам, някой играе тенис на маса. Гошо Георгиев нещо се кара, всички мълчат и не говорят. Аз си стоя на страна, защото не познавам никого. А когато свърши тениса, той дойде при мен и ми каза: аз съм Гошо Георгиев, най-големият. Ако имаш някакви проблеми, просто ми се обади. Кой съвет, който ти е давал Любко, ти никога няма да забравиш? Казваше ми: докато играеш футбол, трябва да се доказваш. Няма значение дали си на 30 или 35 години. Трябва да тренираш здраво от понеделник до петък, за да можеш в събота да играеш както трябва. Както преди малко спомена, по това време тимът разполагаше с силни характери, като Георги Иванов, Гонзо, Димитър Иванков, Елин Топозаков, Георги Марков, Мари Стоилов. Как всички те успяваха да загърбят егото си в полза на Левски? Това са характери, големи футболисти. Направиха кариера и хората ги уважават. Гонзо, Мари и всички останали. Те имаха огромна любов към отбора и отборът им връщаше тази любов. При всеки друг треньор Левски не би спечелил купата. Но при Мари отборът се възроди и това, което трябва да бъде, ще се случи в бъдеще. Кои са двубоите с екипа на Левски, които са най-паметни, които са ти в съзнанието? Ай сега, примерно, затваряш очите и виждаш. Това, разбира се, са дербитата. Аз съм, може би, единственият чужденец в историята на Левски, който няма загуба от ЦСКА. Казват ми, че имам около 12 мача и не съм загубил в нито един от тях. Имам обаче и два други. С фланелката на Черно море, когато победихме с 2-1 на армията, и в Дупница с Марек, когато завършихме 2-2. Имам и три мача като фен. Идвах специално от Австрия и от Варна, за да гледам този двубой. Но до края на живота ми ще си спомням дербито, в което вкарах и победихме с 2-0 на Герена. Любопитно е за зрителите да разкажеш за престоя си в Черно море и Марек, когато треньор ти беше Велислав Вуцов. Със сигурност имаш там някоя любопитна история с него. Преди това имаше история с Славолюб Муслин. Начало с него взехме титлата и купата. Играх във всички мачове, раздавах се много и бяхме на подготовка в Турция, когато си контузиха Хилеса. Не тренирах 10 дни, а Муслин имаше друго на ум. Искаше да вкара други футболисти в отбора и каза на президента Майкъл Чорни: Драгич повече не може да играе футбол. Има сериозна контузия и ще доведа по-добър от него. Разбира се, се скарахме. Казах му: просто ме остави в отбора, ще играя и за без пари. Само ме остави и ще съм готов до 10-15 дни. Скарахме се с Муслин и му казах: аз си тръгвам, след 3 титли и 2 купи с Левски, но да знаеш, че има Господ и ти ще си заминеш от тук. И се стигна до там, след 20 дни феновете да скандират името ми във всеки матч. Паднахме от Славия на Герена и изгониха Муслин. А иначе доведе от Сърбия Зимонич, който не игра в нито един матч. Той беше взет за мой заместник. Обади ми се големият Вуцов, лека му пръст, и ми каза: Драгич, искаш ли да идеш при моя син в Черно море и да покажеш на всички, че още можеш да играеш футбол? Така отидох в Черно море. Винаги казвам, че Вили Вуцов е третият ми баща. Изкарах с него много хубави 6 месеца, след това и в Марек Дупница. В един матч на армията срещу ЦСКА ми счупиха носа в 10-та минута. Отивам към доктора и Вили ми вика: излизай, не можеш повече. Ама ти нормален ли си? Как да не мога? Взех някакви лепенки, сложих си ги на гуса и бихме с 2-1. Качих се на гърба му и правихме обиколка, а целият стадион ни псуваше. С Вили Вуцов футболът е хубав. Много го обичам. Твоя син Алекс върви по стъпките, по твоите стъпки. Виждаш ли нещо,
от твоя характер в него? Той играе в Борац Чачак, във втора лига на Сърбия. В момента е централен защитник, но може да играе и като десен бек. Има характер, има огромно сърце. Има нещо взето от мен. Аз бях много бърз и той също е бърз. Ако слуша моите съвети, един ден ще може да играе футбол в България. Алекс, какво най-много ти харесваше в играта на баща ти? Харесваше ми, че се раздаваше във всеки един матч. Играеше на 100%. Беше много упорит, даваше всичко от себе си на всяка тренировка и във всеки матч на терена. Той ли бе причината да избереш футбола? Да, сигурно. Със сигурност. Като малък бях на Герена да го подкрепям. После и в Австрия. Така футболът влезе в кръвта ми и започнах и аз да тренирам. На колко години започна и къде стартира твоята кариера? Започнах много малък, тук в София. Бях на 4 години. После бях където и той, в Австрия. После се върнах в Нови Сад заради школата. Приемаш ли съвети от баща ти? Какво ти казва той? Да се раздавам във всяка тренировка и всеки матч. И един ден това ще ми се върне. Хареса ли ти финала вчера? Да, много. Много. Атмосферата на трибуните беше много добра и съм много щастлив, че Левски взе купата. На кой пост играеш в момента? Стопер. Централен защитник. Какво искаш да си пожелаеш? За какво мечтаеш? Да направя кариера по-добра от тази на татко. Мечтата ми е един ден да играя в Левски. Още като дете мечтаех за това. Я ти го пожелавам от сърце. Да си жив и здрав. Има ли нещо, за което съжаляваш в кариерата ти? В Левски съжалявам единствено, че не влязохме в групите на Шампионската лига. 3 години опитахме, но отпаднахме от Динамо Киев, Бешикташ и Галатасарай. За нищо друго не съжалявам. Тук намерих приятели за цял живот. Тук е моята втора родина. Тук дори ме уважават повече, отколкото в Нови Сад, където играх 6 години във Войводина. Само като минавам митницата и митничарите винаги ме поздравяват. Левски, София и България са моята любов до края на живота ми. Далибор, какво искаш да кажеш за финал на нашия разговор? Искам да ти благодаря. Много пъти съм те гледал в телевизията, но не съм те познавал лично. Сега ми беше кеф и истинско удоволствие, че се запознахме лично. Ти си голям журналист и голям човек. Мерси. Мерси, че ме поканихте за това интервю. Благодари на всички фенове, които бяха на мача с ЦСКА и само Левски. Благодаря ти много. Ние ти пожелаваме здраве и късмет. Мерси, бе.